Здравейте, Dell Inspiron 5520 ви показваме днес в студиото на Laptop.bg. Разбира се, това е наследника на останалата много популярна серия N5010, по-късно N5110, така че определено моделите от серията спечелиха доста добро име. Какво имаме обаче тук? Нека разгледаме заедно в следващите минути. От Dell ни предлагат 15,6-инчово решение, като моделите от серията разполагат и с 17-инчови модели, с по-висока резолюция, разбира се. Това, което прави впечатление, е, че дизайнът е запазен сравнително стилен. Една идея, малко повече лукс, е вкарана в корпуса на тези модели. Достатъчно стабилни и солидни са те, което обаче до някъде е увеличило и теглото им. Малко по-тежки са те, но знаем, това сме свикнали да виждаме от тази серия до момента. Нещо атрактивно, което ни бяха предложили от Dell в предходната N5110 серия, беше възможността задният капак на дисплея да бъде подменен с такъв, който е друг цвят. Тук това е запазено, като достъпът до задния капак е улеснен. Само с плъзването на един бутон можете да смените задния капак на дисплея си с такъв, който сте си закупили допълнително, така че възможност за персонализация на компютъра допълнително е запазена, така че определено добро хрумване от дизайнерите и инженерите на Dell. Гланцово покритие и 1366x768 пиксела ни очакват в дисплея на тези модели. Можем, разбира се, да разчитаме и на добре познатите ни вече широка и удобна клавиатура с разделени клавиши и широк и удобен тъчпад. Това, което ще забележите спрямо в предходната серия, че този път цифровият блок е премахнат, като имаме стандартния ред с допълнителни контроли, които от Dell сме свикнали да виждаме, някои контролни бутони за допълнителни настройки, но като цяло това е външният вид на моделите. Тъчпада е достатъчно голям и с достатъчно качествени клавиши. Като параметри, тези модели предлагат познатите ни богати конфигурации, Intel Core i процесори, вече с Ivy Bridge поколението, с помощни видеокарти, вградените Intel HD 4000 вече знаете, както и карти със собствена памет от ATI или ATI, както ви е по-удобно. Просторни твърди дискове и сериозно количество RAM памет, това трябва да ни предлагат тези модели, когато се обръщаме към тях. Доста варианти имате като опции за закупуване на тези Dell N5520. Те първо ще бъдат налагани на пазара от тексаския производител. Те не са най-мощните модели на пазара, не са най-геймърските машини, но определено са модели, които могат да предложат над средната производителност за моделите от този клас, както да предложат и много голямо разнообразие от модели, така че в зависимост от бюджета и нуждите ви да можете да си закупите точния за вас модел. И така, повече за Dell N5520 и 17-инчовите версии можете да намерите на Laptop.bg и да прочетете пълното ни ревю на news.laptop.bg. Чао, до следващия път!